Здравейте, мистер председател! Как е времето долу? Защото се твърде нисък и затова да я питам как е времето долу, курво. Здравейте на всички курви, пишки и путки! Аз съм Барак Обама. Здравейте! Ей, глупак, махни се от камерата, дърта пишко! Ей, аз съм путка, не съм пишка! Фраз! Здравейте! На Стоков пазар и Ленци предлагат стокови проститутки, елате и ги вземете.